Здравейте и честита Коледа! Днеска ще рисуваме ето тази рисунка в ето това табло ли, как ли се казва, не знам. Взела съм си палитрата и боичката и така, че започвам сега с бялото. Снега рисувам. Хора, отцапах се, но нищо, продължаваме да рисуваме. Така, хора, не снимах много, така че да, нарисувах ето тези две елхички, къщичката, малко вратата не ми се получи, но нищо. Тази елхичка и тя много не ми се получи, не ме хейтете, не мога да рисувам, така че да, тук съм направила луничката и еленчетата, и еленчетата не ми се получиха, но нищо. Сега рисувам вече фона с тъмно-син, с тъмно-сини боички. Почти на финала сме. Вие какво сте се пожелали за новата година? По-точно за празниците? Пишете ми долу в коментарите. И така, хора, така се получи моята картинка и се счупи моята четка, но нищо. Правиме сега звездичките и сме готови. И така се получи моята картинка. Чао!